Здравейте! Днешната практика по йога ще бъде практика на физическо ниво, но и на психическо. Това е една много кратка практика, която може да правите с цел да се чувствате по-добре, да изградите увереност, когато, примерно, искате да излезнете след много-много силен стрес, такъв нервен срив, посттравматично състояние, депресия, нещо, което сте преминали наскоро в живота ви, се е случило тежък период или ситуация и искате отново да се върнете в себе си, в кожата си, да се чувствате по-добре, да сте по-щастливи. Така че тази практика помага за всичко това. Разбира се, има много-много дълги практики по един час за точно такива състояния, когато искаме наистина да се лекуваме сами вкъщи, чрез физически и такива методи, които са малко по-холистични. Но тази специално ще е много кратка и даже ще спра да говоря сега, за да може да си я правите често и да не всеки път да не прескачате интрото, увода. Накрая останете с мен, за да ви дам всички мои съвети, които наистина помагат за това да излезнем от такова състояние и да работим върху най-добрата версия на себе си. Преди да започнем, съветвам да си запалите една свещ, тъй като огън изключително много успокоява. Сега може да е ароматна, може да е всякаква. Аз намерих тази. Много е хубаво да се прави практика по йога на свещ. Внимайте само да не съборите, защото после ще има много чистите восък. И също така може да се ползва етерично масло, което аз лично слагам на китката и от тук все малко си слагам на носа, но имайте предвид, че цитрусите могат да ви раздразнят и да ви зачервят кожата. Така че може да е лавандула, която успокоява, цитронела или лимонена трева, която повдига настроението и дава много енергия. Вече това може да си го видите наистина в магазин, който е здравословен или такъв с етерични масла, както и в аптеките също се продават. Започваме, като ще започнем в права позиция. И стягаме седалището, затваряме очи и се опитваме да спрем това клатене. Ако е много трудно и усещаме, че ще паднем, можем леко да разтворим краката, за да се поеме тежестта, особено за хората, които са по-високи, по-пълни или както също така и при мъжете, може леко да се разтворят стъпалата. И първо нека да усетим какво чувстваме. Ако имате дървен под в къщи, естествено дърво, може да слезнете и директно на пода и да натискате земята с целите стъпала и от вътрешната им страна с всички пръсти. Помислете си какво точно искате да промените в себе си, като усещане, като емоция, като чувство. И с какво искате да го замените? Например, нерешителността с повече кураж и повече взимане на решения. Самотата с повече дейност към това да сме по-социални, да излезнем и да правим неща, които, примерно, имаме бариери и ограничения да ги правим. Гнева с това да го открием в нас като едно вътрешно неудовлетворение и да се опитаме точно там да работим и да го коригираме. Ситуации, които ни дразнят и които не можем да ги променим на този етап, да видим какво можем да вземем от тях и да се възползваме точно от ситуацията, такава каквато е в момента, и да видим хубавите страни. Да съберем дланите пред гърдите или да наклоним главата надолу. Да си обещаем, че всеки ден ще се стараем и ще полагаме усилия за това да изградим по-добрата версия на нас самите, защото всичко е в нашите ръце и всичко зависи от нас. Да си обещаем, че винаги ще даваме по едни 15-20 минути на ден за нашето тяло и за нашият ум с цел отпускането му чрез дихателни техники, релаксации, медитации. Тялото ни има нужда точно от
движение. Той има нужда и от отпускане. Тази практика е насочена изцяло върху това. Започваме като отваряме очи. Лицето остава спокойно и отпуснато през цялото време. Повдигаме ръце нагоре, тук вече съветвам да се съберат стъпалата, да се стегнат силно коленете, бедрата, седалището и ръцете да се изнесат колкото може по-нагоре. Това е движение, което може да бъде направено и от хора с дискова херния, като ако е на кръста, се стяга още по-силно седалището и гръбът се извива от горната част, като силата е в плешките, а в никакъв случай не се извива назад. Ако дисковата херния е във врата, тогава главата остава напред и само ръцете работят, а не се извива назад. Слизаме надолу и ако ръцете не достигат земята, може леко да се сгънат в коленете. Оставаме главата надолу да натежи, за да усетим отпускането във вратните брежнини. Ако не стигате земята, е така по този начин краката се сгъват. Ръце на коленете, поглед напред. Опитваме се да отпуснем лицето и максимално да го освободим от всякаква мимика. Да отпуснем челюстта, като я раздвижим, да сме сигурни, че няма напрежение в челюстта. И слизаме надолу на опора на колене и на длани. Вдишваме котешки гръб. Поглед нагоре с отпуснато лице. Издишваме навътре. Максимално дъга с гърба. Вдишваме. Издишваме. Правим го още два пъти. Аз лично винаги предпочитам да остана с затворени очи, тъй като по този начин тялото се отпуска повече, според мен повече работим върху задълбочаването на практиката. Слагаме дясното стъпало пред дясната длан и се повдигаме. Двата крака образуват прав ъгъл. Ако имате травма на коленете, може да сложите отдел под лявото коляно. Оставаме тук и хващаме ръцете зад гърба. И това, върху което работим, сега ще обясня няколко етапа. Първо отпускаме лицето и се опитваме да дишаме през носа, съвсем спокойно, плавно и равномерно. Колкото вдишаме, толкова издишваме. Второ, натискаме с дясното стъпало земята плътно, така че да не повдигаме вътрешната част. Десния крак е стегнат, седалището от лявата страна е стегнато, чувстваме разтягането на бедрото и се опитаме да си стиснем и дланите. Това при мъжете е по-трудно, тъй като имат по-развити мускули на ръцете, но при жените може. Случай при мъжете може, разбира се. Дишаме и всички тези пози, които правим в момента, изграждат увереност и спокойствие. Работим за спокоен ум и за вътрешна сила. Сваляме лявата ръка надолу и усещаме невероятното разсяване, което случва вътрешната част на бедрото. Повдигаме нагоре дясна ръка. И изтегляме ръката, се научискаме да стигнем таван. Още можем. Сега сваляме пръстите надолу и дланта сочи навън и се опитваме да отворим още дясно рамо. Лицето е в спокойно изражение. Не натоварваме челото, даже най-добре са затворени очи. Връщам. Ляво коляно при лявата длан, образуваме правия близ краката. Гърбът е прав, тази е навътре, в никакъв случай не трябва да сме в такава позиция. Тази е навътре, седалището е стегнато, ръце зад гърба, хубаво отваряме раменете, сърдечна чакра работим. Дишаме. Много е важно силата на умът и на мислите. Във всичко, в ежедневието ни, сега естествено, когато сме в такава емоция неприятна, когато сме в ситуация, трудно може да се абстрахираме и да излезнем отстрани да се наблюдаваме, но сега можем да си позволим това да мислим за всичко, което искаме да променим в себе си. И да вярваме в това нещо.
сваляме надолу дясната ръка и лявата ръка повдигаме нагоре. Изпълваме ръката, чувстваме силата в нея. Но и дясната ръка е силна, не я отпускаме, не я сгъваме. Сега свиваме ръката и дланта сочи навън, това е с цел да отворим ляво рамо. Много е важно да се работи за, за прав гръб в йога, за гръбнака. Дишаме. Цялото тяло работи тук. Обаче лицето остава отпуснато, както и корема. И връщаме. Куче гледащо надолу, няма как да минем без него. Огъвкавяваме краката, докато се поотпуснат пръстите. И оставаме в позата. Затваряме очи. И се опитваме да забавим дъхът максимално. Да го успокоим. Опитваме се да дишаме колкото може по-бавно. Цялото тяло работи, краката се огъвкавяват, ръцете също. Дишаме и в издишването се чувства как корема се прибира навътре. Преминаваме напред и ще отидем в куче гледащо нагоре, като раменец е точно над китките, седалището е стегнато. Раменец са отворени и са далеч от ушите. И слизаме надолу. Хващаме ръцете зад гърба, дланите са заедно. И повдигаме горната част на тялото, седалището е стегнато. Дишаме колкото е възможно тук. Максимално пуснато лице. Отпускаме. Дишваме куче гледащо нагоре и куче гледащо надолу. Десен край поставяме пред дясната длан. Дясната ръка я поставяме до дясното стъпало. Но ако това ви е трудно, направете го е така по този начин, с ръка на бедрото. И от тук изтегнем лявата ръка над главата. Много е важно да придобием, според мен, телесна сила първо, преди да започнем работа за съзнанието. Физическата сила е по-лесна за придобиване от умствената, от менталната. И вярвам, че йога помага много за изграждане както на вътрешна, така и на външна сила в тялото. Изпълваме крака и продължаваме в наклон широк разкрачка до танасана, като слизаме надолу. Ръцете остават на кръст. Краката са успоредни, стегнати. Не отпускаме краката, така че да се през цялото време капачките на коленеца нагоре. И връщаме. Бавно, ако ни се завие свят по-бавно. Обръщаме лявото стъпало навън и слизаме. Лесен вариант, както обясних, е с ръката на бедрото, а по-труден вариант е да слезнем по този начин с дясна ръка над главата.
работим за закаляване на волята, защото каквото и да искаме да променим, повдигаме си и продължаваме отново в поза Падотанасана. Няма да стане без труд от наша страна и без полагане на усилия. Дори най-елементарното, да искаме да станем по-спокойни, по-умиротворени, по-смирени или по-решителни или по-уверени, във всичко се изисква ежедневна работа, дори върху себе си, дори върху тези неща. Слизаме надолу, като този път може ръцете да отидат максимално назад. Пръстите се сочат навън. И тук един вид пак оставаме на опората на краката, които са стегнати. Държим краката стегнати. И връщаме. И продължаваме в легнала позиция. По гръб. Повдигаме краката, прегръщаме ги, за да отпуснем опашната кост. А кръста, т.е. повдигаме опашната кост, да отпуснем кръста. Ръцете са настрани, краката са под прав ъгъл. Много е важно хълбоците да са на нивото на коленете и глезените да не слизат тук, а да са на нивото на коленете също под прав ъгъл. Накланяме краката съвсем малко, като притискаме земята с вътрешната страна на дясната ръка, без да повдигаме нагоре. Тоест дясната ръка ни е опора и се опитваме да повдигнем така левия хълбук, че да остане на нивото на десния, както и лявото коляно. Не го сваляме надолу. Краката са заедно като завързани. И задържаме тук. Може да затворим очи. Опитваме се да няма напрежение в челюстта. Връщаме. За всички любители на йога имам цял курс, който е невероятен както за начинаещи, така и за бъдещи учители или хора, които искат, нали, да работят повече върху йога. И се казва Вдение в йога. Наистина невероятен курс. Може да го видите в сайта. Тук отново се опитваме да не повдигаме дясно рамо и си помагаме с лявата ръка, която притиска земята. Връщаме. Десния крак го изпъваме. Правиме кръгови движения с стъпалото. Сваляме лявото надолу. Правим същото и с ляв крак. И оставаме в поза пеперуда. Ако има нещо, което ни дразни по нас, накити, часовници, ги махаме. Слагаме дясната ръка на корема, лявата на гърдите и се опитваме да дишаме коремно. Като нагоре вдишваме, издуваме корема и в издишването го оставяме надолу, да се отпусне. И отново насочваме внимание върху нас самите, върху това, което усещаме и изпитваме, как се чувстваме сега спрямо началото на практиката, спрямо по-рано през деня. Можем да съберем краката и да останем в седнала позиция с дланите на коленете и затворени очи. Лицето отпуснато. Обещаваме си да се грижим за себе си.
чрез всичко това, което ни кара да се чувстваме по-добри. Тялото има нужда от спокойствие, от движение, от хубава качествена питателна храна, от пълноценен сън. Тялото има нужда от близост, от докосване. И всичко това трябва да му го дадем. Умът има нужда от спокойствие, от премахване на стрес и напрежението, което също може да се случи чрез йога практика, медитации, релаксации, сън, срещи с хора, които обичаме. Позитивно настроени, вдъхновяващи книги или филми и, разбира се, разходки в природата. Обещаваме си всеки ден да правим нещо за нашето тяло и за нашия ум. Без да намираме извинение. Обещаваме си да не се отказваме от мечтите ни и от пътя, който искаме да извървим. Събираме длани пред гърдите и накланяме глава надолу. Намасте. Може да отворим очи. Благодаря, че бяхте с мен до края на тази практика. Малко по-различна от останалите, които съм представила до сега в канала. Бих казала, че повече презентационна. Опитвам се да говоря повече, за да може наистина да насочвам мисълта върху конкретните упражнения, които правим. Но ако ви е харесала практиката, имам изключително много от този вид в YouTube канала, в виртуалното студио, които наистина са за работа върху това цялостно усещане на тялото, на ума, на съзнанието. Много хора са ми писали, че благодарение на мен са излезнали от депресивни състояния, много тежки депресии, посттравматични състояния и съм безкрайно благодарна, когато наистина ми споделят такива лични истории. Така че наистина правете ги, но ако нямате сила в тялото, защото много често, когато човек не се чувства добре, нали, когато е наистина в такъв период, той няма и сила. Ако нямате сила, просто правете по-кратки такива занимания по йога. Нали, примерно някой ден медитация, на другия ден йога, нидра, релаксация. Защото те наистина много помагат и отпускат. И според мен, когато човек обърне този процес, визирам това да стреса намалява тогава, когато започнем да спим повече, да се храним качествено, да избираме правилните хора за срещи, нали, не тези, които ни натоварват, които ни карат да се срамуваме от себе си или да се чувстваме виновни или ни изнервят. Също така, когато нали, започнем да работим по-малко, да намалим работата, защото работата никога не стига, парите никога не стигат, но наистина ние сме тези, които трябва да намерят баланса в този аспект. И всичките тези неща работят към една почивка и когато умът си е починал, тялото вече има повече сила да прави упражнения и съм сигурен, че ако започнете от тази практика, много скоро, след 2-3-4 месеца, вие ще се усетите готови за по-трудните практики, които имам в канала и в виртуалното студио. Но ако искате да се занимавате с йога по най-възможно правилен начин да научите позите и в същото време по най-лесния и достъпен начин, нали, достъпен език, може да разгледате наистина програмата ми Въведение в йога. Между другото, инструктори по йога са е купували, само и само да научат едно по-подробно обяснение в последствие за техните клиенти по студия и индивидуални практики. Така че програмата наистина е невероятна, на много добра цена е. Няма такава цена на пазара за това нещо, което е. И в нея също има и цели практики, освен подробните обяснения за всичко, как помага една поза, за кой е препоръчително, за кой не. Така, оставам ви да се погрижите за себе си,
И ще се радвам да се абонирате за моят YouTube канал, да харесате това видео, да ми пишете как се чувствате в коментари след практиката. И не забравяйте, че вие сте единственият човек, който може да се погрижи най-добре за себе си, защото ако вие не го направите, няма кой друг да го направи. Вашият живот е най-ценен. Вие заслужавате най-доброто. Не някой друг, независимо дали става просто за най-близките хора в семейството. Вие самите го заслужавате. Благодаря още веднъж, че бяхте с мен до края.